за да се покланят на Бога. Знаете ли мястото? Църквата, преди да дойде на земята, беше в сърцето на Бог Отец. Амин? И за да може Бог да роди църквата, това му костваше толкова поколения, хиляди поколения, за да достигне до времето, в което да се роди днес църквата. И аз днес ще ви заведа малко в историята, назад във времето, ще пътуваме назад във времето и след това ще ходим и напред, за да може да разберем каква е църквата и какво представлява църквата, халелуя, на Бога на земята. Но искам да започна с Матея 16 глава. И ще го прочита от 17 стих. Исус в отговор му каза: блажен си, Симон, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, а моят Отец, който е на небесата. И аз ти казвам, че ти си Петър и на тази канара ще съградя своята църква и порти на ада няма да наделеят над нея. Ще ти дам ключовете на небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата, а каквото вържеш на земята ще бъде развързано на небесата. Амин. Виждаме тук, че Исус говореше със своите ученици и в един момент Той зададе въпрос на тях: кой съм аз? И един от учениците, Петър, се изправи и каза: ти си Христос, ти си помазаника, ти си Месията. И тогава за пръв път в Новия Завет Исус определя църквата и казва: истина ти казвам, плът и кръв не са ти го открили това, но моят Отец, който е на небесата, моят Отец, който е на небето, Той ти откри това. И аз ти казвам, че ти ще си първия камък съграден върху тази канара и върху тази канара ще изграда моята църква. Тук за пръв път се споменава името на църква в Новия Завет. Исус за пръв път споменава църквата. И определението на църквата в това, което Бог ще създаде, все още църквата не беше родена на земята, и да беше Исус на земята, и да беше събрал 12 апостола, но църквата все още не беше родена на земята, но тя подготвяше, Бог подготвяше структурата на църквата. Амин? И знаете ли, когато Петър го разбра това нещо, той им каза: върху тебе, ти ще си първия камък върху тази канара. И портите на ада няма да наделеят. Амин? Портите на ада. Знаете ли какво означава порта? Порта означава място на царуване, на управление. Там, където просто стои някакъв цар, който някой управлява. Портите означават власт. Портите на ада означават власт и управление. И той казва: портите на ада няма да наделеят над моята църква. Или пък управлението на Сатана и управлението на ада и властта на дявола няма да може да наделее над моята църква. Първото нещо, виждаме, че управлението, църквата представлява Божията власт на земята. Църквата представлява Божията сила и управление и влияние на земята. И какво да управлява и в какво да влияе? Да влияе в това, че да управлява портите на ада, да управлява мрака, да управлява земята. Халелуя! И това, което казва Исус на Петър, това, което говориш, това ще стане на небето, и това, което развързваш на земята, това ще се случи на земята. Тук виждаме, че Бог е делегирал голяма сила в устата ти, в твоят език, да можеш да говориш и да декларираш и да изповядваш и да извикваш неща, които не съществуват, да дойдат в реалност. Църквата има такава огромна сила и авторитет, защото Исус я основа. Но църквата все още не беше родена. И затова искам да ви върна малко назад, когато Бог извика Авраам. Колко хора знаят за Авраам? Авраам, който живееше в Ур Халдейски и живееше в място на Месопотамия. Това беше мястото, където са били Ур Халдейски. И един момент, докато той ходеше, Бог му говори и каза: Аврааме, излез от бащиния си дом. И сега ще разберете какво общо има Авраам с църквата. И Бог измежду всичките хора на земята, измежду всичките хора след потопа на Ной,
Не ли знаем потопа на Ной, когато се случи, тогава всички хора са измерили и остана Ной и синовете му Сим, Хам и Яфет. И от синовете на един Аврам излиза потомството на Ной, от един от синовете му. И знаете ли, през това време Бог беше скрит някъде. Бог не беше изявен до това време, докато не дойде това поколение, през поколенията, през синовете на Ной, достигнайки чак до Аврам. И тогава Бог се откри на един човек на име Аврам и му каза: Авраме, излез от бащиния си дом, дома, в който се покланят на тези дървени каменни идоли. И аз ще те направя баща на много народи. Няма да се наречеш вече Аврам, а Авраам, баща на много народи. Амин. Халелуя. Исус каза на Петър: няма да се наречеш вече Симон, който тръстика, а ще се наречеш Петър, който значи канара, камък. Амин. Бог каза на Авраам: няма да се наречеш Авраам, а Авраам, баща на много народи. С тебе ще започне новото начало. Петре, с тебе ще започне новото начало. Започвате малко да хванете, нали? Халелуя. И Бог срещна Авраам. Искам да продължа напред, защото искам да бъда кратък, до 40-45 минути. И Бог видя Авраам, че беше сух и безплоден, и на дълбока старост Бог му обеща да му даде син. И Авраам беше на 90 години, когато Бог му обеща да му даде син. След това минаха 10 години. На 100 годишна възраст Авраам придоби с помощта на Бога син. И името му на сина му беше Исаак. Исаак беше заветният син на Авраам. Исмаил беше синът от слугинята, от рубината, която беше придобил от Египет. Името й беше Агар. И знаете ли, обещанието беше дадено на Авраам и синът му Исаак, а не на Исмаил. Но вижте, когато Бог избра Авраам, какво направи с него най-първо? Може ли някой да каже? Най-първото нещо, което Бог направи с Авраам, той го извика, и Авраам имаше избор да реши дали да се покори на Божия глас или да остане в дома на баща си и да умре с идолите си и с самотата си. Бездетен. Авраам имаше избор да реши. Първото нещо, което той направи, е решение. Помнете го това. Това са важни точки. Накрая ще ги разберете. Първото нещо, което направи Авраам, е решение той да откликне на Божият призив. Второто нещо, което Бог направи след решението на Авраам. Вижте, Божието Слово казва, когато правиш една крачка към Бога, Бог прави толкова много крачки към тебе. Авраам каза: да, Господи, и веднага тогава Бог отиде и при него му каза: слушай, Аврааме, аз ще те благословя толкова много, ще включа завета с тебе и никой не ще устои против тебе, ти ще бъдеш баща на много народи, аз ще включа завет с тебе и твоя народ ще бъде като небесните звезди, като морския пясък. Защо? Бог е Бог на завета. Преди Бог да направи нещо с Авраам, той първо включи договор с него, той първо включи завет с него, амин, в основание на неговото решение. И след вече решението му идва завета, и след завета вече идва покорността да следва Авраам Бог. Там, където Бог му казва, амин. И Авраам пътува толкова и Бог му казва: ще дам земята на хайдейците, ханаанците, мястото, където течат мляко и мед. И аз там ще те благословя. И знаете ли какво се случи? Авраам роди Исаак. Бог срещна Исаак. След това от Исаак се роди Яков. Три поколения. Бог премина от поколение в поколение в поколение. За това, което Бог говорил на Авраам. Все още не беше основана държавата Израил. Все още не беше основана нацията Израил. Бог говори на Авраам, но все още Израил я нямаше. Бог говори на Исаак, но все още Израил нямаше. Бог говори на Яков и името му се промени в Израил. Амин. И от чреслата на Яков се родиха 12 деца. Първородният на Яков беше Юда. Вижте, 3 поколения Бог започна да се движи вече. Бог постави завет с Авраам и започна да се движи в евреите. И завета беше, знаете ли какво? Какъв беше завета?
обрязването. Някой казва, че обрязването започнало с Мухамед, с мюсюлманите, но не е така. Обрязването започна с Аврам. И Аврам не е бил мюсюлманин, Аврам е бил евреен и той се покланяше на Бога, който е единственият. Халелуя! Знаете ли, и когато вече Яков роди 12 деца, 12 синове, Юда беше първородният, халелуя, от Юдовото племе Бог започна да се движи и в дома на Есей от 6 братя се роди един, който се казваше Давид. Амин. Бог се движеше от поколения, през поколения. Бог избра Аврам, основа Израил с 12 сина на Яков. Тогава се основа земята Израил. Продължи, използвайки един от синовете му, първородният. Винаги Бог използва първородните в Стария Завет. От Юдовото племе се роди Давид. И Бог включи завет с Давид. Завет, който му казва, няма да липсва цар от твоя престол. Твоят престол ще бъде вечно, ще продължава да управлява. Твоите деца ще продължават заради тебе, Давид. Заради завета ми с тебе, аз ще благословя синовете ти. И знаете ли, чрез Давид дойде в поколения, хиляди години. Бог премина през поколения, се роди. Бог избра един от Давидовото племе, Йосиф и Мария. Вече и Бог чрез Мария използва отробата й, за да се роди нашия Господ Исус. Днес ние не празнуваме Рождество Христово, но сме в седмици преди Рождество Христово. И се роди Исус чрез Мария, която беше девица. И баща му беше Йосиф, който не беше земният му баща. Който му беше земният баща. Но знаете ли, когато се роди Исус, с раждането на Исус, се случи нещо. Той донесе ново време на земята. Той донесе ново време, ново измерение, нов сезон на земята. И той вече е дошъл, за да включи завет не само с Израил, но да включи завет с всички онези, които ще го приемат. С всички онези, които ще повярват, всички онези, които ще приемат Него и Неговата кръв. И Бог им даде право да се наричат Божии синове, Божии дъщери. Йоанна 1 глава, 12 стих. Но онези, които са приели Исус, Бог им даде право да приемат и да се наричат Божии синове. И сега вече започвам да говоря за църквата. Виждаме как Бог през поколенията Бог се движеше през поколения, за да може да достигне до едно единствено нещо, да се ражда Исус. Трябваше на Бог Аврам, за да може да основава, да роди Исак. Трябваше на Бог Исак, за да може да роди Яков. Трябваше на Бог Яков, за да може да роди 12 синове, 12 племена. И трябваше на Бог Юда, за да може да се роди Давид. И трябваше на Бог Давид, за да може да се роди Исус. И трябваше на Бог Исус на земята, за да може да се родиш ти. О, аз не знам. Аз не съм роден от Авраам, аз не съм роден от Исак, аз не съм роден от Яков, аз съм роден от Исус. Моя баща е Исус. Халелуя! Аз се чувствам толкова щастлив. Израил придоби Божието благоволение поради баща им Авраам, но аз придобих Божието благоволение поради Исус. Поради Неговата любов и милост на кръста. Амин. И тук Исус вече идва и расте и отива през Галилейското езеро и докато ходи, той вижда един рибар там, който си крепи мрежите с ладията с баща си и му казва: Симоне, елай ми следвай. И първото нещо, което Симон направи, е решението, както първото нещо, което направи Аврам, е решението. Сега вече схващате. Разбирате ли? И Петър остави, каза всичко и последва Исус. И заедно с него брат му Йоан, Андрей, Яков, Юда, Матей, всичките тези ученици, 12 ученици, които Исус избра и ги извика, и всички те откликнаха на призивът на Исус.
И знаете ли какво направи Исус с тях? Завет. Знаете ли кога направи завета с тях? Преди да отиде на кръста, когато се качи на горната стая, когато разчупи хляба, когато даде виното, каза: вземете и яжте, това е моята плът и тази чаша, това вино е моята кръв. Знаете ли, тук Бог включи завет с тях. И църквата все още не беше родена. Но Бог избра 12 души, чрез който Той да ражда църквата. И когато Исус отиде на кръста, когато Исус умря и кръвта на Исус се проля, какво се случи? Завесата на храма се раздря. Стария завет премина и стана ново. И Бог включи нов завет. Обърнете в вашите Библии, че Библията се разделя на две, на Стар завет и на Нов завет. Стария завет е времето на евреите и на Бог Отец, но Новия завет е времето на църквата и на Исус и на Святия Дух. Амин. И в този завет, когато вече Исус дойде и умря на кръста, проля кръвта си и Той идва към тебе и тогава се ражда църквата. Тогава Той роди църквата в Деяните на апостолите, 2 глава, 50-ницата, когато те всички бяха събрани, както нас, 120 души в една горна стая и те се молиха, халелуя, и внезапно стана шум от небето и Божия дух слезе върху тях. Знаете ли, точно тогава се роди църквата на земята. Бог беше направил, Исус беше дошъл на земята, Той оформи църквата, Той даде структурата, Той постави апостолите, Той постави реда в църквата. Той каза на Петър в 16 глава: аз ти казвам, че ти си Петър и на тази канара ще съграда своята църква и портите на ада няма да надалеят. Но това все още не беше станало, това все още не беше се случвало, докато Исус не умре, докато Исус не възкръсне, докато Исус не се възнася на небето и докато не дойде Святия Дух, халелуя, върху църквата. Когато Святия Дух дойде и изпълни църквата, тогава това тяло оживя и те излезнаха, халелуя, от своето място. И те започнаха да проповядват и църквата се роди още в този ден. 3000 души се покаяха и се спасиха. Изграждането на църквата. Както Бог създаде Адам и Ева. Бог създаде Адам от пръст от земята, но нямаше дух в себе си, беше само една структура. Но когато Бог вдъхна, то оживя. Така и Исус създаде църквата, но нямаше живот в себе си, докато не дойде Святи Дух. Амин. На Бог му трябваше 12 синове на Яков, за да създаде Израил. На Исус му трябваше 12 апостола, за да създаде църквата. Амин. Халелуя. И това е заветът. И ние сме в този завет. Искам да говоря за изграждането на църквата. Ти можеш да дойдеш на църква, ти можеш да се покланяш на Бога, ти можеш да се наречеш християнин, но никога да не си взел решение да бъдеш в завет с Бога. Какво е да имаш завет с Бога? Какво е да бъдеш, халелуя, църквата? Това е еклесия, това е място на събрание на светиите. Ако ти само идваш на църква като посетител, но никога не си имал завет с Бога, никога не си взел решение да посветиш живота си на Бога, първа точка на твоя завет с Бога е да вземеш решение да го следваш. Братко и сестро, искам да се спра тук. Все още имаш ли в себе си двоемление? Дали да ходиш на църква, дали да не ходиш на църква, дали да си християнин или да не си християнин, дали да се покориш на Божието Слово или да не се покориш на Божието Слово. Все още имаш ли просто в себе си такива мисли с единия крак в света, с другия крак пред Бога? Вижте, първото нещо, което Бог иска с тебе да направи, е да те направи да имаш завет с Него, да взимаш решение и да кажеш: аз взимам решение от тук нататък да бъда в завет с Бога. И завета с Бога, който е, че ти вече се отделяш за Него. Ти вече се отделяш и цяло да бъдеш на Него, да принадлежиш на Него. И знаете ли, когато вече ти влизаш в този завет, ти влизаш чрез Исус. Когато ти се покайваш, ти вече влизаш в завет с Бога. И в този завет означава, че ти вече не си твой. Петър казва: не сме свои, сега сме Негови, изкупени с Неговата скъпоценна кръв.
Амин. И затова първото нещо е заветът. Искам да ти кажа, в завет ли си с Бога? И следваш ли Исус? Все още в света ли си? Движиш ли се по неправилния начин? Живееш ли живота, който Бог ти е освободил от това робство? Взел ли си решение да следваш Исус, както Авраам взе решение да следва Бог, както Петър взе решение да следва Исус? Взел ли си това решение наистина да следваш Бога и вече всичко това, което е било старото, всичко това, което е било миналото, да го загърбиш, да станеш част от това ново семейство, да станеш част от този нов дом? Амин. Халелуя! И Библията казва, че Исус дойде да съгради църквата. Той основа църквата и Той я съгради. Халелуя! Нека да видим в първо послание на Петър, 2 глава, когато Исус дойде, евреите не са го познали, евреите са го отхвърлили. Пети стих казва така на 1 Петрово 2 глава 5 стих: вие също както живи камъни се съграждате в духовен дом. Вие също както живи камъни се съграждате в духовен дом, свято свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни на Бога чрез Исус Христос. Амин. Вие също както живи камъни. Този момент, когато вече ти си взел решение да следваш Бога, когато вече ти си в завет с Бога, ти ставаш като този жив камък, който Бог те взима и изгражда своята църква чрез тебе. Ти ставаш вече камък в Божията ръка, който Той ти взима и те поставя, както взе Петър и го постави върху тази канара. Петър беше първият жив камък, поставен върху основата. Ти си, може би, втория, може би си третия, не знам. Но Бог иска да ти вземе като жив камък и да съгради своята църква, да съгради своя дом, като жив камък, духовен, в този духовен дом. И какво да направят? Да принесат жертви, духовни жертви. Халелуя! Знаете ли, искам да ви говоря малко за храма. Не знам колко хора ще го разберат това, което говоря, но съм взел решение да говоря малко повече поучително, отколкото да проповядвам, за да може да израснем. Амин. Храма, преди храма имаше скиния. Скинията представляваше място, тя беше подвижна, тя не е била масивна, тя била подвижна. Тя беше направена от кожи, от животински кожи, от овен, от различни кожи, боядисани в червено, в синьо, в мораво, в лиляво цветове. И те са били с дъски направени, за да може, и дъските не са били заковани, а са били слагани един върху друг, за да може да се движат. И скинията било място, където свещеника, първосвещеника влизаше, за да принесе жертви. Знаете ли, когато говорим за скиния, говорим за Божието присъствие, където се стоеше и се движеше. Там влизаше свещеника, за да принесе жертви на Бога годината веднъж за греховете. И през Светая светих, това беше мястото, където беше едно място, по-вътрешното място в скинията. Тя беше като завеса, както сега тази завеса. И завесата разделяше скинията от Светая светих и вътре стоеше ковчега на завета. И там стояха херовимите, които бяха направени от чисто злато, обковани. И знаете ли, брати и сестри, там стояше Божието присъствие. Там постоянно имаше дим, постоянно имаше облак, имаше присъствие на Бога. Халелуя! Това място беше най-святото място на израелтяните, на евреите. Това беше най-святото място на евреите. Светая светих! Защото там стояха плочите на завета, ковчега на завета. И вътре беше всичко в тъмно и светиха светилниците. Нямаше прозорци. Имаше светилници, които горяха 24 часа в денонощието и имаше дим, както сега Таско пуска отзад дима. Халелуя! Виж колко е символично. Слава на Бога, свещенико. Духай, брат ми. Пусни. Така. Това е просто атмосферата. Виждате ли аромата? Виждате ли? Усещате ли аромата? Слава на Бога. Това беше скинията на Бога и там се движеше Божието присъствие. Но дойде времето, когато Бог
избра Давид и в сърцето на Давид. Халелуя! Не знам дали да влезна в стиховете, но ще ви ги кажа, за да може да си ги прочетете. Малко ме е трудно с този амфон. Ако имате на сърце, може да ми подарите един амфон. Халелуя! В 3 Царе, 6 глава, може и там да отворим. Бог вложи в сърцето на Давид да построи храма. Амин. От скинията Бог вложи в сърцето на Давид да построи храма. Халелуя. Слава на Бога за моя син. Свири като Давид. Халелуя. Помазано. Само да не заспивате от помазанието. Халелуя. Халелуя. Просто искам да ви споделя това, което Бог вложи в сърцето ми за църквата и за изграждането. И в 418 година след излизането на израилевите синове от египетската земя, в 4-та година от царуването на Соломон над Израил в месец Зив, който е вторият месец, той започна да строи Господния дом. Амин. 418 година след излизането на евреите от Египет, Соломон започна да построи Господния дом. Амин. И това беше първия храм, който те са построили. Обаче Давид искаше да го построи в Първо Летописци, 28 глава, може да прочетете там цялата глава, и там Давид описва как имаше в сърцето си да построи храма, но Бог му каза: ти няма да построиш храма, защото ти си военен човек, убил си много хора, а синът ти Соломон ще построи храма. И когато Давид предава царството на сина си Соломон, тогава Давид казва, че е приел всичко от духа на Бога. Той е приел структурата, той е приел проекта. Божият дух му откри как трябва да изглежда храма, и той направи скицата, и тази скица я даде на Соломон. И Соломон направи същият храм, както баща му Давид трябваше да го направи. И той го построи 418 година след излизането на евреите от египетската земя. Знаете ли, храма беше направен... Сега още по-надълбоко ще влезнем. Готови ли сте да се мъркваме? И ще разберете за какво става въпрос. Храма беше направен на 3 нива. Двор, светая и светая светих. Дворът, и където влизаше целият народ с жертви. Имаше едно място, светая, където принасяха хлебните приноси и огънят, който постоянно, и светая светих беше третото, вътрешното място, където стоеше ковчега на завета. Той беше на 3 нива. И Соломон го построи с скъпоценни камъни, с злато, с най-доброто дърво. И тук Исус, говорейки за изграждането на църквата, той говори за нещо много по-велико. Спомняте ли си, когато Исус застана на крилото на храма и каза на Петър: разрушете този храм и аз за 3 дена ще го изградя? Помните ли го това? Прочетли сте го това нещо? Прочели сте го? Соломон построи храма и Исус каза, че този храм ще се разруши и той за 3 дена ще го съгради. Халелуя! 3 дена. Това е неговото възкресение, който той възкръсна. И когато той възкръсна, той вече съгради новия храм. И знаете ли кой е този храм? Божието Слово казва, че аз не обитавам в ръкотворни храмове, но аз обитавам вътре в тебе. И Божието Слово казва: не знаете ли, че сте храм на Святия Дух? И в един храм какво се прави? Когато ви казват за храм, за църква, какво ви идва на ума най-първото? Какво се прави в една църква? Принасят се жертви. В Стария Завет се принасяха агнета, кози, които са били без петно и бръчка, без недостатък. И левитите са търбяли с търбите и хвалиха Бога. Знаете ли, в храма се принасят жертви. И тук Петър, когато четем 1 Петро 2 глава, 8 стих, там казва, че като живи камъни са градени в този духовен дом. Ние представляваме този Божия дом. Всеки от нас представлява този дом, като принасяме жертви вече, обаче не агнета, кози, но духовни жертви. Амин.
нашето събиране, ти си този камък, който Бог взе и ти съгради да бъдеш част от църква. И в това място да принесеш жертва. И знаеш ли, вече на Бог не са нужни жертви, да колиш курбан, да колиш неща. А истинската жертва на Бога, казва, е съкрушен дух, разкаяно сърце, жертва на хваление, жертва на поклонение, жертва на молитва. Ние ги правим тези неща и в Римляни 12 глава казва да представим телата си като жива жертва пред Бога, без недостатък. Твоето тяло е живата жертва, която ти принасяш себе си на Бога. В храма се принасят жертви, амин, и хвалят Бога. Но искам да спра и да влезна в нещо друго. Ако не може да помните проповедта, препоръчвам ви да се я пуснете още 2-3 пъти, за да може да чуете това, което искам да ви кажа, за да го разберете. Може би отведнъж няма да го разберете. Храма беше направен на 3 нива. Бог създаде човека на 3. И да си един човек да е, той има дух, душа и тяло. Амин? Знаете ли къде стои Божия дух? В Светая Светих, в сърцето ти. Външният двор е твоят ум. Бог го направи както избра да направи храма, така и направи човека. Външният двор е твоят ум, където всичко минава през твоят ум. През твоят ум и минават толкова много неща. Но твоята душа е част от твоят ум. Твоята душа е онова място, в което ти принасяш жертви на Бога. Но Светая Светих е твоя дух, където ти допускаш Исус. Той е първосвещеника. Амин. Евреите казват, че Исус е първосвещеника, който веднъж завинаги принесе жертва и се въцари и седна отдясно на Бога. Знаете ли, само Исус има право да седне в твоето сърце и Той да влезне в Светая Светих. Никой друг. Твоето сърце трябва да принадлежи на Исус. Амин. Халелуя. Разбирате ли, храма, който Соломон беше построил, беше на 3 нива. И Бог създаде човека на дух, душа и тяло. И духът му е онова пресвято място, където той казва, не знаете ли, че сте храм на Бога, че Божия дух обитава във вас. Амин. Може да дадем слава на Бога. Халелуя. Слава да бъде на Исус. И затова искам да ти кажа, църквата, изграждането на църквата е, и достигаме до края, Бог иска да изгражда твоя дух, душа и тяло. Той дойде на земята, за да може да те изгражда. И Божието Слово казва, и Бог даде, Ефесяни 4 глава, 11-12 стих, и Бог даде ни да бъдат апостоли, пророци, евангелизатори, пастори, учители, за да може църквата да расте, да се изгражда църквата, достигането на познанието на истината, до пълнолетно мъжество, на вярата. Амин. И Бог е поставил апостолите, и затова каза Петър, че него Бог избра, за да може върху него да изгражда църквата си. Бог иска чрез църквата, Бог иска чрез служителите, чрез тези елементи, чрез тези неща, които Бог изпратил, да изгражда църквата. А църквата не е сградата, църквата си ти. Искам да знаеш, че църквата на Бога си ти. Това не е мястото, това не е сградата, това не е храма в Иерусалим. Това си ти. Исус каза, там къде са събрани 2-3, там е църквата. И Бог иска да ти изгражда. Как да ти изгражда? Бог иска да изгражда твоя дух. Бог иска да растеш. Твоя дух да бъде, халелуя, да расте в сила, да расте в вяра, да расте в любов. Бог иска да посвети твоя дух, да принесеш жертви с дух и истина на Бога. Халелуя! Исус каза на самарянката, истина ти казвам, жено, не само в този храм ще се покланят на Бога, но на всяко място с дух и истина. Амен! Бог иска твоя дух да бъде посветен на Него, да бъде новороден. Твоя дух се новоражда, когато ти се покайваш и когато Святи Дух влиза в тебе. Това е денят на твоето новорождение. Тогава Бог ти съживява от греховете, когато ти изповядваш греха си. Според Ефесяни 2 глава той казва, че ти съживява от престъпленията ти и ти възкръсваш за нов живот. Халелуя! И това означава, че ти си вече новородено бебе, че твоя дух е посветен. И това, което Бог иска да направи, да те изгражда, Бог иска ти да растеш. Как да растеш? Как да растеш? Как да бъдеш този жив камък, поставен в този духовен дом, като започнеш да четеш Божието Слово, като започнеш да размишляваш върху Божието Слово, като започнеш да се молиш, като започнеш и взимаш решение да следваш Исус.
взимаш решение да умреш за старото и да живееш за Господа. Това означава, че ти вече си взел решение да посветиш живота си на Бога и че ти вече си в завет с Бога. Не завет на обрязване, но завет с кръвта на Исус. Това означава, че ти вече този ден нататък растеш като, халелуя, храм за Бога, като жив камък, съграден в Божия дом. Ти вече си в дома на Бога, халелуя, за да принесеш жертви. И твоя дух е възкресен и новороден. Това ново сърце вече има взаимоотношение с Бога. Това ново сърце вече има контакт с Бога. Ти вече не си роб, ти вече не си странник, но ти си вече дете на Бога. И Божия дух живее вътре в тебе. И Бог го направи това, знаете ли, за да достигне точно до тебе. Бог премина през Авраам, Бог премина през Исак и Яков, Бог премина през Юда, през Давид и достигна до Исус, за да може да се раждаш ти. И Бог да има взаимоотношения с тебе. И Бог да изгражда тебе като жива църква. И портите на Сатана да не наделеят на тебе. Портите на ада да не наделеят на тебе. Портите и властта на дявола да не може да устоява срещу тебе. И той казва: ето давам ти сила и власт. Да настъпваш върху змии и скорпи и нищо няма да те повреди. И той каза на кръста: свърши се! Знаете ли, много пъти ние тълкуваме думата свърши се с много начини, по който Бог ни открива, но искам днес да ти кажа един друг ъгъл, който Бог ми дава. Той каза: не на тебе свърши се. Той каза на Сатана: Сатана, свърши твоето управление на земята. От тук нататък моята църква ще владее над земята. И Сатана падна. И вече е осъден. Свърши му времето на управление. Бог е поставил тебе като църква, град поставен на хълм да управляваш. Бог е дал авторитет и сила на своята църква да владее, да управлява, да бъде глава, а не опашка. Да бъде отгоре, а не отдолу. Исус каза: това, което аз правих, ще правите по-велики дела от мене. Защото си вече дете на Бога и си завет с Бога. Защото вече си част от този духовен дом. Не този дом, който Соломон построи, но този дом, който Исус построи. Като взе Петър, като взе Яшар, като взе Ведат, като взе Гочето, като взе Иваско, като взе Таско, като взе всички нас, като взе брат Муса. И каза: ти ще бъдеш поставен в този духовен дом. И порти на ада няма да наделеят над моята църква. Взел ли си решение да кажеш да на Бога? В завет ли си с Бога? Ако искаш Божиите благословения и ако Божиите благословения не са актуални за тебе, ако не работят за тебе, това значи, че има причина. И за това, че просто ти не си в завет. Бог заради завети с Давид, който беше включил и след неговата смърт продължаваше да благославя Израил. В заветът има обещания. Халелуя! И ето ще благословя Второзаконие 28 глава. Ще бъдеш глава, не опашка. Народите ще дойдат при светлината ти. Ще даваш назаем, но няма да взимаш. Ще благословя плодът на утробата ти. Благословенията, дадени на Авраам, Галатяни 5 глава, 4 глава, да дойдат чрез неговия потомък върху нас. И неговия потомък не е Исак, а Исус. Ние чрез Исус придобихме Божието благоволение, а не чрез Исак. Амин. И затова, че и благословенията, които са дадени на Авраам, да идват върху нас чрез завета на Исус с нас. Амин. Затова, че ако си със завет с Бога, ти си вече в дома на Бога и ти си този жив камък, който растеш. Халелуя! И твоята душа изгражда. Бог иска да изгражда църквата си. В какво да изгражда църквата си? Нека да отворим в 1 Коринтяните и мисля с това да завърша. Не знам колко минути. Трябва да сложим един часовник отзад. Халелуя! Колко минути имам още? Халелуя! Слава да бъде на Бога. Амин.
Вижте, искам да ви говоря за тези неща. С какво ние изграждаме? С какво изграждаме този дом? За да се изгражда един дом, трябва тухли, материали, бетони, пирони. Трябва толкова много неща, нали? Но за духовния дом, какви материали имаме? Духовният дом не се изгражда с тухли и керамиди и с гради. Материалите са други там. Първо Коринтяни 3 глава, 10 стих, Павел: според дадената ми Божия благодат, както мъдър майстор, строител, аз положих основа, а друг гради на нея. Но всеки нека да внимава как гради на нея. Защото никой не може да положи друга основа, освен тази, която е положена, която е Исус Христос. И ако някой гради на тази основа злато, сребро, скъпоценни камъни, дърва, сено, слама, на всеки го делото ще стане явно какво е, защото денят ще го изяви. Понеже в огън се открива и огън ще изпита какво е делото на всеки го. Този, на когото делото, който градил и устои, ще получи награда. Амин. Павел говори за материали от дърво, от камъни, от злато, от сребро, от слама. Халелуя! Който се изгражда дома. Но казва, че един ден огънят ще изпитва работата на всеки с какво е градил. Сламата гори ли в огъня? Златото гори ли в огъня? И от златото остава само чистото. Примесите горят. Камъка гори ли в огъня? И Исус казва, че ние сме тези духовни камъни, които се изграждаме в този духовен дом. Ако ти в твоя християнски живот градиш върху с елементите, с материалите на този свят, какъв е материал на този свят? Лицемерие, надменност, гордост, себролюбие, завист, горчивина, непростителност. Толкова много неща може да изброим. Ако се опитваш твоя християнски живот да го изградиш с тези материали, взимайки от света, искам да ти кажа, че един ден ще изгори всичко и няма да получиш награда. Но ако градиш с материалите, които идват от небето, който Бог ти е дал. Чуйте това слово, брати и сестри, това толкова е силно, това послание за тебе. Ако ти градиш своя християнски живот и се изграждаш в Божия дом, като жив камък, изграждаш умът си с Божието Слово. Това е материалът, който Бог ни даде. Изграждаш духът си с духът на Бога. Това е изпратено от Бога, за да ни помогне, за да ни подготви, за да ни изгражда. Материалите са Божието Слово, Божия дух, молитвата, любовта, вярата, истината, чистотата, святостта, халелуя, простителността. Тези неща не горят в огъня. Тези неща не могат да горят. И ти ще устоиш и ще градиш своя дом. Исус ще ти изгради в тези неща. И един ден, и огъня да дойде върху тебе, този огън ще те направи много по-чист. Знаете ли, и тогава ще получиш награда. И Павел казва, вярата опазих, попрището свърших, от днес нататък за мен се пази венецът на живота. И той, за който стоят, ще царуват с Бога. Бог е дошъл и преминал през толкова поколения, използвайки Авраам, Исак, Яков, Юда, Давид, и се роди Исус, за да може днес ти да се родиш. И Той иска да ти изгражда като духовен дом, да бъде жив камък, но има точки за решение да скъснеш с стария си живот, да влизаш в завет с Бога и да следваш Бога. Искам днес да ти насърча и може просто да се справим просто да вземеш малко време да изпитваш себе си.
Искам да се зададеш въпроса, дали си само посетител, дали просто само идваш на църква, но нямаш взаимоотношение с Бога и не си взел решение. Дали си в завет с Бога. Искам просто да си зададеш въпроса, какво правиш в църквата? Жив камък ли си? Част от този храм ли си? Или просто идваш само на църква, заради може да получиш нуждите си? Тази вечер Бог те призовава ти да помислиш и да вземеш решение. Както Петър се покори на Божия глас и го последва, готов ли си да следваш Исус от днес нататък? Да скъсаш със света и със светските неща? Да отделиш живота си за Бога? Да бъдеш съграден върху този дом като жив камък? Просто изпитвай сърцето си. Шикала бабасо, тороло бабабасо. Шикала басо, лоло басе. Lo mashera baso, ro baso. Ro kolo baso, ro mashera male baso. Порти на ада няма да настоят на моята църква. О, шикала басо, тороло басо, тороло мандало. Просто се моли, ако има нещо в тебе, кажи на Господа, изповядвай го на Бога и вземи решение да бъдеш част от Неговото царство. Неговата църква е Неговото царство на земята. Неговата църква е Неговото управление. Бог избра Авраам и го благослови толкова много, че да бъде за благословение. Да бъде за благословение. Да не бъде човекът, от който той има нужда, а да бъде човекът, който той е нуждата за тези, които се нуждаят. То е разрешението на нуждата. Бог иска да ти направи като Авраам. Толкова много да те благослови, че да бъдеш за благословение за хората на тази земя. Той не иска ти да бъдеш в езерото, който се дави, за да вика за помощ, но Той иска да бъдеш на брега, който да помагаш на хората да излизат от брега, да излизат от езерото. Халелуя! Бог направи Авраам за благословение и Бог иска да направи теб за благословение. Той иска ти да бъдеш нуждата, от който хората да дойдат пред тебе и ти да бъдеш за благословение за тези хора. Ти да управляваш, ти да владееш, ти да царуваш в името на Исус. Авраам беше благословение за народите. Църквата трябва да бъде благословение на земята за народите. Църквата трябва да бъде мястото, в което народите да дойдат, хората да дойдат и да познаят Бога. Църквата е място, където хората идват, за да могат да имат среща с Бога. Тя е вратата към небесното царство. Исус е основал църква и чрез църквата хората да познаят истината и да достигнат до спасение. Аз ти насърчавам тази вечер, в този ден, в тази сутрин, да вземеш решение, да влезеш в завет с Бога, да посветиш живота си на Бога, за да бъдеш съграден като този духовен дом с тези духовни камъни. Господи, Татко, моля те, докоствай, благославяй. Шераба сороколоба бабасо. Рлеби кандалоба сурлеби вешерлеба кирибасо. В името на Исус те моля, нека това послание сега, нека това слово да влезне в сърцата ни, да влезне, Господи, дълбоко в нас. И нека тези, които все още нямат завет с Тебе, все още не са влезнали в решение и в завет на посвещение, да бъдат, Господи, днес да влезнат в завет с Тебе и да бъдат част от този дом, да бъдат част от този духовен дом в името на Исус, в мощното име на Исус. Шикарабасо тороророробасо.
Боже, аз се моля за всеки един мой брат и сестра на това място да бъде, Господи, да бъде, Татко Небесен, този камък, който Ти взе и постави върху канарата. А Ти си канарата, Исус. И ние сме тези камъни, които Ти изграждаш върху тази канара. И Павел казва, като изкусен строител, аз положих основа, която е Христос. И всеки да внимава как гради. Халелуя! Нека да градим върху тази основа, Татко, който Ти си ни дал. Благослови църквата си, благослови църква Христос за всеки. И аз те моля за изграждане на частите, изграждането на тялото, като живи камъни в този духовен дом. Нека всеки да намери мястото си в дома, всеки да намери мястото си, Господи, в тази църква. И аз моля, ако има хора, които все още не са взели решение, те моля Ти да ги докоснеш, Ти да им се откриваш, както се откри на Авраам. Боже, моля Те, откри им се и нека всеки от нас да вземе решение от днес нататък да бъде в завет с Тебе. В името на Исус. В името на Исус. Халелуя. Амин. Нека дадем слава на Бога. Слава на Господа, брати и сестри. Радваме се наистина днес всички заедно да сме в новата сграда. Аз искам да кажа нещо. Мисля, че бяхме в едно братско събрание. И точно имахме един месец на разположение. И беше брат Светлин там, а всички братя бяхме там. И си казвахме, какво ни предстои? И мислихме, и изведнъж казахме, нека всички заедно да се обединим, да търсим сграда. Защото през лятото ни обещаха някакви хора за някаква сграда, обаче това нещо не стана. И тогава ние казахме, нека всички братя сега да се обединим, нека да направим списък. И всички заедно направихме списъка, къде ще отидем, къде ще кандидатстваме. И накрая този списък го издигнахме пред Господа и се молихме. Всички братя. Помните ли, братя? Алелуя. И почнахме да се молим. И отиваме следващата неделя, отиваме на едно място, казаха, ще ни се обадят, отиваме в друго място, казаха, ще ни дадат, ще видят, ще говорят. Обаче отговор не идва. И само на Господа един ден почивах. Хората работиха в понеделник, обаче фирмата нашата почива заради вторник. Имаше един празник. Света го празнуват Хелоуин, обаче ние празнуваме реформацията, това, което Мартин Лютер е направил. Бог чрез него. И изведнъж минаваме от тук Семил и викаме, в интернета викам, видях нещо, дай да скачим да проверим. Може викам да има нещо. Качихме се на първия етаж, посрещнаха ни хора, казаха, вика, има нещо. Вика, обаче трябва да говорите с директорката. И тогава казахме на Светлин, на братчета, трябва, вика, Светлине да си заемиш. Всеки ден трябва да досаждаш на жената. То така стана, нали? И слава на Господа, че Господ употреби нашия брат Светлин. Всеки ден отиваше болен под дъжда. И днес имаме това, което имаме. Благодарим на Господа за братята, които са сели финанси, които сеят финанси, за осветлението, за тия плащеници, за столовите. Столовите са наши. Ние ги купихме. Така че ние сме благодарни на това, което Бог прави. И ние вярваме, че ще се разширим повече. Ние вярваме, че се обличим. Обаче Бог иска на първо място да се обичаме, да се уважаваме и да се подкрепваме. Любовта е над всичко. Пасторът говореше, докато идваше на църква, аз го видях, щях да му пиша коментар. Ама викам да не му пиша. Ще да му кажа, върна се 7 години назад, брат ми, и помниш ли с трамвайте? Как е чувството с трамвайте?
Ама обаче гледам пасторът е радостен и щастлив. Викам, ай, няма да му пиша, викам. Слава на Господа за всички тия преживявания, които имаме. Благодарим на Господа. И докато той минаваше, той видя джамията. Алелуя. Днес сме ние тук. Джамията отсреща. Искам да ви кажа, ние не воюваме по път, не говоря пътско, религиозно ние сме християните, са мюсюлмани. Не. Ние знаем в кого вярваме. Ние знаем, че Исус Христос ни е дал вечен живот. Исус Христос ни е освободил от греха веднъж за винаги. Така че ние вярваме в нашата надежда, че Исус Христос е нашата надежда и нашия живот. Така че бъдете благословени, брати и сестри. Искам само да кажа, в сряда, нали, Мичо? Ще имаме молитвен час. Тази седмица имахме първото молитвено събрание. Искам да ви кажа, беше страхотно, невероятно. Тия, които бяха тук, сестра Даниела беше тук, сестра Стевка, брат Ферат беше... Братите от фалението, всички бяха с семействата си. Искам да ви кажа, беше невероятно. Покланяхме се на Господа, молихме се. След това двама братя имаха почерпка нещо. Брат Таско и брат Светлин. И след това пуснахме фаление, почнахме да танцуваме пред Господа. Казваме, беше невероятно. И искам да ви насърчавам. Ако сте свободни и имате време, заповядайте. Исус